Всяко издание на 5-дневните ни летни лагери включва един целодневен преход в Стара планина. Тази година, заедно с първата смяна приключенци с опит, тръгнахме от местността Озана и стигнахме до хижа Мазалат, едно от най-красивите кътчета в България. Пристигнахме на хижата вечерта, след 6 часов дълъг, но същевременно приятен преход през горите и планинските поляни. След всяко изкачване се откриваше 360 градусова панорамна гледка към Дунавската равнина, Бузлуджа, масива Триглав, а през долините се показваха откъслични части от Тракия. След обилна хижарска вечеря си легнахме, но не спахме дълго. Бяхме планирали сутринта да се качим на пеещите скали и да посрещнем изгрева в 5:30. Това приключение ще остане в съзнанието ни завинаги. Една от причините да правим преходи в планината е, че природата ни помага да се върнем към себе си, да разберем колко изконно и дълбоко сме свързани с нея и помежду си, да приливаме от красиви и смислени идеи, за които ще разкажем след малко. Топло бяхме посрещнати в стопанство Тодорчетата, разположено в близост до природен парк Българка и географския център на България. Не само изследвахме красотата на дивата природа там, но и се доближихме до общуването с животни. Много от участниците опитаха да яздят кон. Заедно с втората смяна приключенци се качихме на хижа Плевен и продължихме в посока връх Ботев. Макар някои от участниците да бяха неподготвени за стръмното изкачване, по собствено желание решиха да преборят предразсъдъците си. Вдъхновявахме се един друг и се съгласихме, че винаги се струва да преодоляваш себе си и предизвикателствата по житейския път.